Здравейте с новините по света и у нас. Спад на новозаразените с коронавирус. 83 са новите случаи на COVID-19 в страната. Направени са по-малко тестове. 1191 PCR-а. По-малък е и процентът на заразените в сравнение с скока от последните дни – 6,9%. Общо 1205 пациенти остават в болница, от които 62 в интензивни отделения. Излекувани са още 29 души. Един човек е починал през последното денонощие според данните на единия информационен портал. Заради големия брой новозаразени в Търговище през почивните дни се наложила спешна реорганизация, за да могат тежкоболните да бъдат обгрижени. Многопрофилната болница в Омуртаг също започва да приема болни от COVID-19. Районът наскоро бе определен като рисков от Германия, която настоява за задължителна карантина и отрицателен тест до 72 часа след влизане на немска територия на жителите на Търговище. Заради разпространението на епидемията са започнали засилени проверки за спазване на мерките, каза за БНТ областният управител Митко Стайков. Приехме акции по отношение на проверки в големите хипермаркети, проверки на ресторанти, барове, кафенета и там, където има възможност за по-голямо струпване на хора. Да предупредиме и отново да засилим мерките по отношение на контрола. Вход, изход, дистанция и дезинфекция, за да можем да предотвратим евентуално бъдещо разпространение на COVID-19. Товарните автомобили и автобусите под прицела на пътна полиция. От днес до 18 октомври започва специализирана полицейска операция по линията Роудпол, която се провежда на територията на всички страни членки на организацията. При проверките ще се следи за времето за спазване за почивка, за скоростните режими, за техническата справност на автомобилите, за документацията, редността на водачите, както и на транспортните средства. И към новините от Беларус сега, където повече от 580 души са били задържани по време на вчерашните демонстрации. Данните са на правозащитния център Вест, на цитирани от ТАСС. Арестувани са и над 40 журналисти, отразяващи протеста в Минск, но по-късно освободени. По данни на правозащитния център, в протеста в столицата са взели участие около 100 000 души. Те са били разпръснати от полицията с водни оръдия и зашаметяващи гранати. Масовите протести в Беларус започнаха след президентските избори на 9 август, на които за победител беше обявен Александър Лукашенко. Опозицията не признава резултата. Ситуацията в Беларус ще бъде една от темите, които ще обсъдят днес в Люксембург министрите на външните работи на Европейския съюз. Срещата ще вземе участие и вицепремиерът и външен министър Екатерина Захариева. Турция отново изпраща проучвателен кораб в източната част на Средиземно море, съобщават турските военноморски сили. От днес до 20 октомври плавателният съд ще бъде в същия район, където вече беше през август и септември, предизвиквайки недоволството на Атина. Турските проучвания за находища за нефт и газ са в спорни води, за които претендират Гърция и Кипър. Въпросът беше обсъден на ниво Европейски съюз, а Анкара беше предупредена с налагане на санкции. Акция на екоактивисти в Париж. На Айфеловата кула се появи розов транспарант с надпис «Бунтовник». Инициативата е на екологичното движение «Бунт срещу унищожението». По този начин символично беше поставено началото на поредица от прояви във Франция. Целта е да се насочи общественото внимание към последиците от климатичните промени. Още проверена информация ще откриете на сайта ни bnt.news.bg, както и в мобилното ни приложение. Споделяме важното и в страницата на Посвета и у нас във Фейсбук. А за хубавото време, което ни очаква поне в началото на седмицата, сега от Павлета Таразийска. Здравей! Точно така. Днес са все още предимно слънчево време, но от утре ще се заоблачи, ще започнат и валежи. Подробностите вижте сега.
Здравейте! Днес ни очаква предимно слънчево време. Тази сутрин обаче на места в низините и котовините има ниска облачност или мъгла. Температурите сега навън са предимно между 8 и 13 градуса, малко по-високи са по Черноморието. До към обяд мъглите ще се разсеят, по-късно обаче облачността над Западна България ще се увеличи и така, през нощта срещу вторник там ще започнат и валежи от дъжд. Ще духа слаб до умерен южен вятър. Максималните температури днес ще са предимно между 21 и 26 градуса. Над планините ще бъде слънчево, но след обяд и там облачността от запад ще се увеличи. Ще духа умерен южен вятър, който вечерта ще се усили. През деня обаче се очаква по-топло време с температури в курортите от 16 до 20 градуса, а в района на Алеко максималната температура ще е около 12. Утре облачността над страната ще бъде значителна и на много места ще има валежи. Преди обяд ще са основно в Западна и Централна България, а до вечерта ще завали и на изток. В югозападните райони дори валежите ще бъдат временно интензивни и значителни по количество. Температурите ще започнат да се понижават. В сряда ще е предимно слънчево. В четвъртък и петък температурите слабо ще се повишат, а в четвъртък ни очаква и предимно слънчево време, но в петък в Западна България отново не е изключено и да превали. Такава е прогнозата за времето. Останете с нас!